снежна стъпка върху лед се пренасяме към един от най-всестранно развитите участници от България търси талант. Световната шампионка по артистично колоездене София Райхерт. Освен, че свири на чело, се оказа, че е професионална фигуристка, а животът ти е между България и Германия. С нея се попързаля работливата Цвети Петрунова. Гледаме. Тя знае кога да ускори, кога да спре и кога просто да задържи баланса. Артистичното колоездене не прощава разсейване, а контролът се учи с време и търпение до световната титла. А след това сяда здраво на земята, за да засвири на своето чело. Или да усети леда под краката си. Софи, намираме се на необичайно място, колената парзалка на базара, тук в центъра на София. Честно казвам, за теб може да не е обичайно, но се оказва, че освен челото и колелото, ти си и страстна фигуристка и това май не се вижда само по герданчето, което е на шията ти. Кажи ми, кога кънките се появиха в твоя живот? Видях на момиче да прави фигурно парзаляне и просто се влюбих. И толкова ми хареса и просто се чувствам както просто у дома. И от тогава просто всеки път, където бях на леда, се радвах. И на всяка тренировка се радвах, че мога да съм на леда и да тренирам и да уча нови неща. А къде тренираш? Аз тренирах в Штутгарт и там също е по-професионално и се взимаше наистина сериозно кънките също и просто ми беше много важно да продължавам с кънките. На кънките също се учи човек да преодолее болката, защото също се учи как да паднеш, по-леко да паднеш и скоковете да ги упражняваш по 100 пъти, 1000 пъти, докато ти научиш. А успя ли ти да се научиш да падаш по-леко? И с времето. Да, с времето просто, с търпение и 100 пъти повторения. Добре, вижте, че аз не съм толкова добра, но можеш ли да ми покажеш нещо, което да ме държи по-стабилно тук върху ледената парзалка? Ръката мога да Да, разбира се. И просто крачки, нали? А ти можеш да се обръщаш? Окей. Е така, точно. Окей. Е така, можеш Добре, така да виж сега, правиш. аз тук ще си остана страни да си почивам, а ти ни покажи какво можеш. Може ли? Не са мои кънки, ама някога неща мога да ви покажа. Направихме няколко крачки и няма как да не те попитам, защо при положение, че си с колело, ние минаваме в момента по стълбите и ти го носиш. Това са специални колела и гумите имат 15 атмосфери, което е много и затова не трябва ще да се е... спукат ли? Ако има някакви остри неща, да. Затова трябва винаги да е изчистено. Добре, пазим гумите и отиваме към сцената. Да, добре, супер. Broken record that plays inside my head. I try to turn it down, but I can't quite drown it out. I'm tortured every day. These never-ending worries pulling on my sleeve. So many times now I was supposed to tap out all the ones. Толкова много таланти обединяваш в себе си. Кажи ми, не се ли изморяваш на моменти? Всичко, ако го тренираш от малък и ти прави удоволствие, го обичаш, ти просто много радост и изобщо не е като задължение. Думата умение включва не само умен, а и също ум. Всеки иска да е умен и крайна сметка то е дори доказано, че човек, ако се развие в различни областите, IQ-то, например, е по-висок, отколкото само се развие и специализира в една област. Въпреки че израстваш в Германия, ти носиш България непрестанно в сърцето си и се състезаваш от името на българската страна. Защо го правиш? България и Германия, двете част от мене. Световни първенства по колездене на закрито имат много години, но България не участваше и с моето участие за пръв път участва. На 8 години ми бяха забранили да се върна в България
И аз бях казала на 8 години, че ще успея за България. Нещо, което беше по това време немислимо и невъзможно. Само 6 години по-късно кмета от същия немски град ме поздрави като първата българска състезателка, участвала на световно първенство по коездене на закрито, което беше нещо уникално. Иначе също с майка ми бихме искали да направим място, където други деца също да могат да се научат на различни умения, просто цялостно развитие на деца. Според теб какво показваш чрез това? Искам да покажа, че човешкият огън е много силен и човешкият дух да се чуе и неговата дума и че всеки го има в себе си. Аз също скоро ще излезе втора книжка, която се казва "Не се гаси той, що не гасне, но какво е то", което е точно за този огън, който е във всеки от нас и че трябва да се подкрепи. И Иван Вазов, например, го е казал много точно, че този огън и човешкият дух трябва да продължи да живее и да се подкрепа и просто да гори нататъка. It's gonna be alright. Много вдъхновяващо, момиче, как завършихме с "Не се гаси той, що не гасне". А колко е трудно да опазиш този огън, който гори, и целият цинизъм, който те заобикаля, който си говорихме с теб преди малко в рекламите за цинизма, който ни заобикаля. Колко трудно е да запазиш това пламъче на надежда, на чистота. Особено когато не си се наспал. Особено когато не си се наспал. Да. Добре, ти караш колело, лятото те засичаме из центъра. Да. Можеш ли да правиш като нея? Не. Благодаря. Но всеки трябва да си знае възможностите. Благодаря. Точно така, точно така.